когато се по-миналата на Руен? На Руен. Нали вече запил това единия моя мап, дето му го продава в картек, вече запил белофал пейк. Между диските го оставил и си свива цигаря, това знаете. И си тегли навътре. Много умник. Да, бе. Служи пръчките на вас и взима аванс. Има си съпротивление, викам да те. Къде е на пейката ли? На пейката, къде го вече запил педал мърсен. Ама Миленчо сега не иска да чуе те колко прекаха да го продаде. А? Какви Милене? Той му даде за 50 лева. А? 3,60. 3,60 тя си е карпова. Абе, добър, нали? 19-22. Там всичко е скъпо. Ще ме снимаш и с гънат връх. Сега само... Дай. То се снима отблизо. Не, аз... Да. Те знаеш какво правят педалите? Това не трябва, защото ми се случва това с пръчки. На супер имам две дете, ги взех на много ниска цена. Това и двете ми дойдоха с по-една връчка тия педали. Пръчките е правят на половин цена с едно връче и готово. Знаеш какви са покуци, викам, вашата майка. Аз първо ме се чуих, после колко време снима? А те педалите продават две връчета и после пръчките продават. Те 50 лири ги вземат от две връчета. И после пръчките продават за 60-70 лири за едно връче. Както свърши... Вашата майка, къде ви? Свърши слонопайца? Скъпи са. И една трикав, 26 лири. Сега направих една магерия, да не е много да... Аре, вади го, бе! Това е състезател. Не, той си работи в мапи, състезател там. Знам по тази свиня, един пувкав. Мастер, да. Тези това там пръчки, бе. Там такива големи пъткарници няма да те спомням. Са локви и всичките са с еднаква дълбочина, равни. Ще го вадиш ли, бе? Ще го вадиш ли? Утре. Говорим ли си сега? Да, говорим. Бабата гледах някакъв тип. Гуми беше на кой едни идиоти му бяха койчета. Ало, ще улаби, ало! Айде! Айде! Скубат. Айде, да! 4 гласа. Свари го, бе! Абе, тази риба ще остарее, бе, Шими! Абе, ама на полунезето ли плавна, бе? Направо с цигарата къси хората. Ама си свих цигара, нали? Сви си. Ти клип ли правиш? А. И тя къде да ходи? Баба го, защото ми уморен тъкъна. Като риби днеска. На тази бъдица. Без петър. Ти твоите номера, Шими. Колко е, Шими? 5-6 кила. И това полунезе не може ли ги вади по-бързо ти риби? Повече е педал, не ме лъжи, че е 5 кила. Малко. Значи
ги оплете. Ти отмаля ръката. Ще е интересна. Добър е, бе. 5-6 кила. Може и повече. Литро. А? Повече, бе. Повече, към 10 килата. Какво ме лъжеш? Мисля, че ще щупи болонезито така на повече. Влади, какво възика болонезата? Влади, О, верно, ако срещаш някъде от търгове, такова е така водица. каква бе? Болонезе! Ме той имаше такова скоро. Верно? Ай, да изсъпнеш. Ти видя ли оня на колко свърши?